Искам да ви покажа новата си фигурка на Ultimate Warrior Deafening Moment 2. Ето я. Това е най-добрата фигурка на Warrior. Има и стойка. Много е готина. Детално е направена. Отново. Аз съм сложил тук истински въженца, защото тези гумените ме дразнат, защото стърчат. Като си дигне ръката. Много грозно. Така ще си остане. И до другото чакам още една, която ще си оставя както е дошла. Тук има грешка в логото. Липсва шипчето отгоре. Има и други грешки, ама това е друг въпрос. Много хубаво е направено. Общо взето. Харесва ми. И така с Мачо Мен стават комплект от матча. Има и другия Warrior, който съм показал. Так. Имам и още една нова фигурка на Грубария. Тя е също много добра. Кефи ме. Това е дебюта на Грубария. Така изглежда, като си изглежда за първи път. Кефи ме много. Точно така фигурка исках да си имам на стария Грубар. Защото съм от това поколение, дето гледа кетч от 90-та година на видеокасети, записвани от сателит, от Евроспорт и от някой Sky Sport, мисля, че беше. Имам ги даже, 6-7 касети по 3 часа записвани. И от тогава съм маняк на Warrior. Повече от 20 години. Има много неща на Warrior, списания, всичките на Jakks Pacific фигурки на Warrior, всички. Списания на WWF. Около 17, мисля, че. Мога да ви покажа на Jakks всичките фигурки на Warrior. Ето ще отида да ги видя.